Здравейте отново! В предишния урок разгледахме условния оператор if и как всъщност той работи, кога дадено условие е вярно и ако условието е вярно, какво всъщност става. Това, което не разгледахме в предишния урок, беше как може да проверим повече от едно условие. Всъщност, ние разгледахме как проверяваме дали a е равно на 1 и в зависимост от този резултат изпълняваме различен код. Но какво ще стане, ако искаме да проверим повече от една променлива? 2, 3, 5, в зависимост от дадено условие. Примерно искаме да проверим дали потребителя е влезнал в системата и дали той примерно е модератор на един ред. Разбира се, че PHP и като цяло програмните езици дават тази възможност. Точно това ще разгледаме в този урок и ще ви запозная с една много голяма особеност в PHP по отношение на условните оператори. За целта, нека да създам още една променлива, която е равно на 4. И нека да напишем код, който ще се изпълнява само ако A е равно на 3 и B е равно на 4. За целта пиша условния оператор if, отварям и затварям фигурните скоби. Забележете, че тук точка и запетайка не се използва, тъй като фигурните скоби показват началото и края. И нека да напишем else, т.е. кода, който ще се изпълни, ако условието не е вярно. Нека да не държим нещата прости. Ако условието не е изпълнено, просто ще вадим текста false в браузъра. Ако условието е вярно, ще вадим текста true в браузъра. В момента тук ми дава грешка, тъй като условният оператор е празен и това само по себе си е грешка. Нека да проверим дали стоеността на A е 3 и тук трябва да проверим, т.е. да дадем логически оператор i, за да кажем, ако A е равно на 3 и B е равно на 4, тогава условието е вярно. Този логически оператор се записва по този начин. Този бутон, ако не знаете, този знак става с натискането на Shift и цифрата 7 от вашата клавиатура. И тук пишем следващата променлива е равно на 4. Всъщност, ние казахме, ако A е равно на 3 и B е равно на 4. Единствено и само когато двете условия са вярни, тогава кода да бъде изпълнен. Преди да изпълня този код, искам да ви кажа, че някъде може да видите кода написан по този начин. Има огромна разлика между изписването на i по този начин и по този начин. С едно или с един или два символа. В момента няма да влизам в технически подробности каква е разликата между тях. Но, тъй като това са уроци за начинаещи, за хора, които се предполага, че нямат сериозни познания в програмирането, просто запомнете, че използвайте два. Доста по-нататък ще ви обясня каква е разликата между използването на един и два знака, така че за момента използвайте два. В този случай, когато изпълня кода, аз би трябвало да получа резултат true, тъй като A е равно на 3 и B е равно на 4. Ако A е различно от 3, тогава получавам false. Тоест, използвайки този оператор, единственият начин ние да влезем в този код е абсолютно всички условия да отговарят. Те може да са повече от 2, може да са 3, 5, 10, колкото са ни необходими. Но единственият начин този код да се изпълни е всяко едно от тях да отговори. Ако едно от тях, без значение дали е първото или последното или средното, не отговаря, дали е едно или всички, условието няма да бъде изпълнено. Точно това е логически оператор и. Всички условия трябва да отговарят. Има още един логически оператор, който се нарича или, който се изписва по този начин. Това са две наклонени, т.е. две прави линии надолу. Ако не сте виждали този символ до сега, потърсете го на клавиатурата, имате го със сигурност. Това казва, ако A е равно на 3 или B е равно на 4, т.е. ако едно от тези двете е вярно, тогава изпълни този код. Следователно, единственият вариант, когато ще се изпълни този код, т.е. фелс кода, е когато и двете не отговарят. В случая и двете отговарят, следователно ние ще получим true. Ако едното не отговаря, без значение дали е първото или второто, ние отново получаваме true, тъй като логически оператор е или. Но ако и двете не отговарят, тогава вече ние получаваме false, тъй като нито едно от тях не отговаря. Мисля, че е доста проста логиката. Разбира се, тук ние може да използваме повече от едно или, може да използваме 5, може да правим и комбинация между или и. И точно тук идва една голяма особеност, която точно сега искам да разгледам. Нека да вземем следния пример. Нека да въведем още една променлива, която има стойността A. Текста A. В този пример, без значение дали е число или буква, работи по един същи начин. Нека да напишем следното нещо. Всъщност какво се очаква? Изхождайки от логиката, която ви обясних преди малко, би трябвало този код да бъде true единствено и само ако
C винаги е равно на A. Абсолютно винаги е равно на A. И A е равно на 3 или B е равно на 4. Тоест, ако едно от тези две ти отговаря, и това винаги отговаря. Тоест, тогава кода трябва да бъде изпълнен. Но нека да видим това дали е така. В този случай A е равно на 3, следователно това е вярно. B е равно на 4, следователно това е вярно. C е равно на A, следователно и това е вярно. Би трябвало да получим резултат true. Да, резултатът е такъв. Но нека да направим следното нещо. Нека да сменим C да бъде равно на B. В този случай, тъй като това е и, и то е задължително условие, ако това условие не отговаря, би трябвало да получим false. Но вижте какво получаваме. Получаваме отново true. Но защо? Ние не сме допуснали грешка. Това е начин, по който PHP работи. Тъй като PHP като цел се опитва да спести ресурси от всякъде, където може, той не извършва пълната проверка. Тъй като ето как PHP ще обработи този израз. Той ще провери това условие. Ще види, че условието е вярно, след което ще види логически оператор в или. Следователно, тъй като при или логически оператор, ако едно от без значение колко условие е вярно, то за него целият израз ще бъде прият за вярен. Следователно, в тази ситуация PHP никога няма да извърши проверката на тези неща, тъй като първият резултат е true. И след това има знака или, и следователно за него тези неща са без значение, тъй като самото условие вече е изпълнено. Изключително много програмисти се оплакват за това нещо, тъй като то е малко по-специфично за PHP, но това е начинът, по който PHP работи. Трябва да знаете, трябва да го знаете това нещо, че в момента, в който PHP прецени, че дадено условие е вярно, той никога няма да изпълни останалите условия. Ако ние напишем същия код, последния начин, нека да изтрием това, отново получаваме true, тъй като ситуацията е абсолютно същата. Ние имаме едно от тези две условия вярни. Този символ няма да окаже влияние в PHP. Тоест, какво правим тогава, ако искаме да извършим подобна проверка? Много просто. Слагаме условните оператори в скоба. Следователно, как PHP ще разгледа този случай? Ако C е равно на A и резултата от този израз е true, тогава резултата ще бъде true. Ако в момента го изпълним, ще бъде false. Защото първо това условие не е вярно и тези няма да бъдат изпълнени. Но ако това нещо е първо, т.е. скобите бъдат първи и напишем следното нещо, ние отново ще получим false. Защото PHP влиза тук, в скобите. Това работи на принципа на приоритета в математическите операции. Първо винаги ще се извършат действията в скобите. Като той ще извърши тази проверка като един отделен if. Следователно, той ще провери дали A е 3 или B е 4. И ако едно от двете или и двете отговарят, той ще върне резултата true. Тоест, ще замени ето това нещо с думичката true. И след което резултата ще стане доста прост. Ако това е истина и C е равно на A, тогава е вярно. Но тъй като това е истина и C не е равно на A, резултатът е false и ние влизаме в този блок код. Но този не се изпълнява. Може да ви звучи малко странно, малко объркващо, но това е принцип, по който PHP работи. И това всъщност е също едно от най-объркващите неща за начинаещи програмисти. Тъй като това се случва, тъй като PHP се опитва да спести ресурси. В момента, в който той помисли, че даденото условие е достатъчно, за да бъде вярно, той не извършва проверка на останалите. И точно от тук произлизат проблемите. Някои други езици също разполагат с тази, нека да я наречем, грешка или недомислица, но това е начинът, по който PHP работи и ние трябва да се съобразим с нея. Така че, когато пишете вашите кодове, имайте го в предвид това нещо, че ако наистина, ако смесвате и или логически оператори в един if, винаги помислете много добре как точно сте ги организирали и в 99% от случаите вие ще трябва да сложите някой в скоби, за да може логиката ви да бъде запазена. Но това става само когато смесвате или и едновременно. Ако използвате само или използвате само и, този проблем не съществува, тъй като при или, ако един от условните оператори е вярен, условието си е вярно. Ако при и,
Всички са вярни, тогава условието е вярно. Така че един да не е вярен, няма да бъде вярно. Може би звучи наистина малко объркващо, но това е най-добрият начин, по който намерих да ви го обясня. Разбира се, с практиката вие ще създадете рутината и въобще без да се замислите ще си пишете кода, така че не се притеснявайте, всичко е въпрос на малко практика. Опитайте се да разберете принципа на работа на този, на този проблем, за да може да си спестите бъдещи проблеми. Тъй като подобен тип грешки са много трудни за намиране в кода и най-лошото е, че те възникват само в определени моменти, те не възникват постоянно. Мисля, че това е достатъчно за този урок. Очаквам ви в следващия, в който ще се запознаем с циклите в PHP. Тоест ще започнем да се запознаваме с циклите в PHP. Благодаря ви.